Здравейте! Днес ще готвим ето тези бисквитки, които нарекох Свети Валентинки. Започваме с разбиването на маслото и захарта, като трябва да е хомогенна смес. Много по-лесно ще ви е в планетарен или с ръчен миксер. Прибавяме млякото, ваниловия екстракт и щипка сол. Продължаваме с бъркането. Към готовата смес прибавяме и сухите съставки, брашно, царевично нишесте и сода. Постепенно добавяме сместа, като аз първо добавих макадамията. Не е проблем и да е накрая. Важно е да прибавяме брашното постепенно, за да няма бучки. Подробната рецепта и мерките за абсолютно всички продукти може да видите долу в описанието, както обикновено. В този случай трябваше да преместя сместа в по-голяма купа, като към нея ще прибавя сухите съставки, брашното, царевичното нишесте, содата и постепенно разбърквам с шпатула. Прибавям първо макадамията и започваме с брашното. Макадамията може да прибавите и накрая заедно с шоколада, но аз тук реших да го направя по този начин. Важно е да не прибавяме цялото брашно още от началото, за да не станат бучки и да има брашняв вкус в някоя от бисквитките. Ето така трябва да изглежда готовата смес преди прибавянето на шоколада и розовите калети. Оставяме си част от калетите, за да украсим накрая бисквитките. За да има цели парченца розов шоколад. От готовата смес с лъжица за сладолед оформяме топчета, като гледаме да са на достатъчно голямо разстояние едно от друго, за да не се слепнат, а да са красиви кръгли бисквитки. Може да видите и пострадалата ми ръка, ако ви е интересно, мога да ви разкажа как се случи. Украсявам бисквитките с малко розови калети отгоре и ги слагам да се пекат на 180 градуса в предварително загрята фурна за около 9-10 минути или до златисто. Ето така изглеждат готовите бисквитки, като трябва да ги оставите да изстинат, тъй като ги изкарате ще са доста меки и ронливи. Около 5-6 минутки и маслото ще стегне. Ето така. Стават много мекички и в същото време доста хрупкави. Нареждам ги в любимите ми свети валентински чинии и са готови за поднасяне. Да ви е сладко, добър апетит и се надявам да съм ви била полезна. До скоро с нова рецепта!